и следващия инструментал, който се пусна по предразбиране, братле, мога да направя следващата мелодика от използване за мен, за да запомня какво е било съзнанието ми в този момент. Рентакар за тебе и после. Некъде до там ще стигнем, до където преди това сме били планирали, но няма как да ти кажа. Какъв е смисълът в това, без да знам сам. Въпреки всичко съм избрал да правя фристайл above all в момента, защото няма значение дали продуцента ще хареса асцендента. Когато сам за себе си играя, мога да направя така, че дори твоето съзнание в това да умая, да направя така, че да си спомниш за маска с името Мая. Има ли значение какво в момента аз ще кая? В тая стая и в другата след това мога да си правя моите неща, така че да се чувствам добре и изобщо да не ме бе какво се случва около мен. Обаче има някакъв смисъл да познавам Зен, има някакъв смисъл в себе си да съм наистина гледнал и да съм зареден, зарибен, защото знам какво се случва в няколко други свята. Мата в играта е по-важен от пата, понякога обаче се налага да изравниш нещата. Еквализация или еквилибриум. Понякога, макар и думите да са различни за това, крайна сметка това е което има значение. Както и твоето лично мнение, както и на твоите хора, които ти казват твоите грешки, защото те са нещо повече от пешки. Не са смешни никакви опити за това да бъде един човек велик, по-скоро се струва да пробваш винаги, а ако не го направиш, няма как да спечелиш. И заради това има значение на винаги високо да се целиш. В момента дори не знаех, че този инструментал ще продължи, обаче поздрав за всеки, който това слуша, също така за всеки, който е римувал на тези звуци, защото има смисъл да познаваме водата, която се стича по улуци и стига до земята, където се слива с градският пейзаж. И после, какво остава, няколко насекоми там може да видиш да пълзят. Те себе си не мразят и заради това са доста доволни. Ще кажеш, че нямате нервни клетки достатъчно да преценят това, защото техните съзнания реално са само едно цяло. Само че това има някакъв смисъл пак, защото като събереш няколко от тях и виждаш как се движат по точно определен ред. Ако е едно единствено насекомо, няма да има значение, а ако са няколко, правят нещо като движение, което вече има доста по-голям смисъл и знаеш как се поддържат като един организъм. И това си имаш някакъв предвид, че може би не е от достатъчно голям смисъл за теб и за другите. Не познаваме процеси толкова елементарни, еми за това как можем да стигнем до пространства крайни. Как можем да разкрием тези тайни без такива елементарни въпроси преди това на тях да отговорим. И със себе си дори е хубаво понякога малко да се поспорим.